Здравейте, машини! Здравейте и добре дошли в едно ново видео! Честита Коледа! То малко вече минаха 4 дена от Коледа. 3 дена. Но ние сме тук и това е едно доста специално видео, защото сега ще направя следното нещо. Стигнахме и бях около 3 седмици в Masters League, което не е нищо особено. Естествено, че не е нищо особено за повечето от вас, но за мене е доста, доста специално, поради факта, че бях и все още съм доста ръшнат. В момента имаме да правим квестове, както може би виждате, както може би виждате, не съм направил нито една точка, защото бях болен и някой току-що ме последва. В момента правим квеста, евента за балоните. За балоните направихме Ел Примо. И искам да ви кажа горе-долу как ще продължат сериите от тук нататък. Принципно това можеше да го взема. Не. Дропнахме в голд, нарочно. Поради факта, че нагоре е доста трудно да се фарми, тъй като нямам лава хаунд. Лава хаунда ще го имам съвсем скоро. И когато си макс на базата, най-вероятно ще започна да се катеря нагоре. Когато всъщност започна да апгрейдвам и Dark Elixir труповете, защото в момента ни остана един апгрейд. Именно хиларите ми само не са апгрейднати на макс за Town Hall 9. И имаме единствено и само някои спелове и Dark Elixir трупове да апгрейднем. Да. В общи линии е това. Както виждате, героите ми са 10 левел, но тук идва големия проблем. Всъщност, тук идва големия проблем. Героите ми преди Town Hall 10, което, нали, много от хората смятат, че това са нормалните левели за всъщност за героите, нали, да бъдат преди Town Hall 10, е максимум, мисля, че беше 30-30, ако не се лъжа. Затова бая дълго време ще стоим Town Hall 9 и ще се опитам да стигна максимално нагоре, докато пушвам. Така че, я да видим, значи това беше Игъл, артилерито беше долу. Просто искам да взема нещо, моля ти се, искам да намеря нещо с милиарди. Боже, много сме надолу. Защо нямам... Дропвам нарочно трофей, защото, както може да видите, има някои бази, които буквално имат по 500 000 еликсир отвън. Окей. Ще направим ето така. Играя с компютър. Затова мога да си представите. Тук ще ги хилнеме. Ще направим така. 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 Мисля, тука, така. Не! Така. Обаче няма да мога да пробием навътре, май. Фейл! О, боже мой. Ами, току-що фейлнахме по най-мизерния възможен начин. Определено фейлнахме по най-мизерния възможен начин. Поне си върнахме малко еликсир. Но като цяло, да. Фейлнахме брутално. Взехме малко дарк. Но далеч не достатъчно. Мисля, че това ще бъде. Всичко приключи. Фейл. Важното е, че победихме. Което означава, че трябва да тренна тази армия още веднъж.
Ето така. Всъщност, защо имам уизарди? Чакай, защо? Защо имам уизарди? О-оу. Но. А, така. Не! Не това! О, боже мой. А, така. Идеални сме. Та, горе-долу това се случва с мен. Както може би виждате, имаме двама такива. Двама приятели. Имаме 8 часа. И виждате, че имаме книжка. А тук ревордите ще ни дадат една книжка за героите. Ти готов ли си за апгрейд? Бе, почти е готов за апгрейд. Поне до 25 левел мисля да си дигна героите преди да мина на Town Hall 10. Да не са 30 левел, но ще бъдат 20 левел, със сигурност. Сега, това дърво ще бъде преместено отстрани, защото въпреки, че... Да, определено ще бъде преместено отстрани. Я да откопаем тия диаманти и да видим какво се случва в другата ни база. Това беше пълен фейл атака, между другото. Само да се върна за секунда. Както може би виждате, най-накрая си оправих стените. Всъщност това не са оправени стени, това са левел 8 стени. Целта ми е да ги направя поне левел 9. Ако не 10, но поне левел 9 със сигурност. Друго нещо, което исках да ви кажа, кое е, да, трябва да си апгрейдна, както може би виждате, трябва да си апгрейдна Air Defense-ите, защото, да, Air Defense 1 и Air Defense, явно не можем. Dark Barracks, те не са левел 3, еми, готово, това е. След 8 часа ни имаме макснати за Town Hall 9 бараки, което означава, че ще можем да апгрейднем Лава Хаунда. Ще отключим Лава Хаунда всъщност. Ще започна да апгрейдвам миньоните, защото използвам Лава Униан. Но освен миньоните ще апгрейдвам и Лава Хаунда, защото Лава Хаунда ще ни позволи да отклоняваме огъня на защитите, на селцата, които нападаме, от балоните към хаундовете, което ще ни позволи всъщност да ги превземаме. Нали, ще ни позволи... Да ги превземаме. Все едно не играе кое. Ще ни позволи... Разбрахте какво ще ни позволи. Окей. Добре. Всички разбрахте, нали? Чудесно. Я да свършим малък апгрейд. Много... Тая база съм я изоставил прекалено много. Окей. И сега какво правим? Освен да направя така. Освен да направя ето така. Моля ти се. Yes! Убий го! Изи. Максимумът ми тука беше... Кой? Максимумът ми? Къде ми беше максимумът? Къде ми пише максимумът? Мисля, че бях 1800 трофея стигнал. Не съм сигурен тука, но това няма значение. Оу! Това няма да го купя. Това мога със сигурност да ви го кажа. Я да погледнем... Тъй като не влизам много често в... Не влизам изключително често в... Да, ще се съберем. В тази базичка се стоя принципно в тази. Това е основното нещо. Това е дизайна, който копнах от един от... What? Ето бе. Сейв. Ето, сега ще ви покажа. Това е принципно дизайна, който мисля да използвам. Като имаме да апгрейдваме изключително много неща, както виждате. Това са Archer Tower и супер много неща имаме да апгрейдваме. Имам капани, много неща имам да апгрейдвам. Но, принципно, нещата вървят доста добре. И си мисля, че...
Вижте. Това коледно дърво, за да не е тука, нарочно поставих така базата, че да няма дупки, и пак има дупки. Тоест, затова най-вероятно ще вземем лопатата. Не съм много сигурен дали да вземем лопатата. Да, всъщност лопатата. Значи тук ще вземем... този поушън. Тук ще вземем златото. Тук ще вземем лопатата. Тук сме на голда. Тук сме на ринговете. И тук естествено ще вземем Book of Heroes. Нека да погледнем какво имаме като айтеми. Оу, имаме Book of Building 1. Имаме 25 лоуринга. И да, като цяло нямаме изключително много неща, но все пак имаме 1320 джема. И те тепърва ще стават повече. И те ще ни послужат, когато пушваме, да булстваме. Както виждате, имам да дигам и дарк дриловете. Това ми е по-високия левел дарк дрил и виждате, имам още да го дигам този дарк дрил. Имам изключително много неща да вдигам. Но това беше от клипчето. Благодаря ви изключително много, че гледахте. Не го направих нарочно да бъде над 10 минути, за да сложа повече реклами на клипа. Просто, както знаете, винаги са ми разбъркани мислите в главата и нямам много точен сценарий за това, което правя. Но исках да ви апдейтна по базата, да ви пожелая весели празници и бъдете добри, обичайте семействата си и ще се видим много-много скоро.